Дайте си шанс, за да запазите семейството си. Не бързайте да посягате към разводи, понеже семейството е ценно. Не бързайте поради гнева, поради раната, поради болката, която сте си причинили, да си разбиете семейството. Дайте си шанс, за да може децата ви да имат родители. Моля ви, има бъдеще, има надежда. Допуснахте грешки. Прощавайте си, обичайте се, помагайте си. Молете се към Господа. Призовавайте го в такава трудна ситуация, в която се намирате. И вярвам, че Бог ще възстанови семейството ви. Не си изневерявайте. Обичайте партньорите си. Децата ви са ценни, защото когато посягате на изневяри, ще го прехвърлите върху живота на вашите деца като наследствено проклятие. Прекъсвайте всяко проклятие, като стоите в Христос и продължавате да бъдете повече от победители. Искам да се моля за онези, които сте на ръба да се развеждате. Искам да се моля за онези, които вече се разведохте. Искам да се моля за онези, които имате болка, проблеми, караници и дори побоища, за съжаление. Искам да се моля също и за вашите деца, и за децата на вашите деца. Искам да се моля за онези, които ми пишете често пъти, да се моля за семейството ви. Повярвайте ми, има надежда, има бъдеще. Не дейте да бързате да си разбиете семействата. Христос е възстановител на развалини. Господи, моля те за всеки един, който гледа, и за онези, които са с разбити семейства, и онези, които са на ръба да се развеждат, и за онези, които вече си разбиха взаимоотношенията. Моля те, Господи, също и за онези, които изневеряват на партньорите си. Върни ги отново с съвършена любов спрямо техните партньори и семейства. Моля те за децата на онези, които са на ръба да се развеждат. Моля те, Господи, заздрави семейството им. Ти си възстановител на развалини. Моля те точно сега в името на Исус, всяко семейство, което е тръгнало да се разведе, отново да има стабилна връзка. Нека любовта им да се разпали отново в живота им. Моля те, Господи, да имат дух на простителност и да изтърпяват себе си и да обичат себе си заради теб и заради децата си. В мощното име на Христос, дяволе, заповядам да напускаш всяко семейство, всяко семейство наранено, което си тръгнал да ги разбиеш. В името на Исус заповядам да стоиш далеч от всяко християнско семейство. Татко, моля те за пълно възстановяване върху живота на онези, които са тръгнали да се развеждат. В името на Исус, Татко, моля те за победа в живота им. Върни партньорите им. Върни партньорите им от грешните пътища. Може би някой от вас е тръгнал на лош път. Заповядвам да се върнеш при партньора си. Заповядвам в името на Исус да стоиш далеч от грешния партньор и да се върнеш при правилният ти партньор. В името на Исус, моля те, Господи, за пълно възстановяване, за съвършена прошка и освобождение. В името на Исус те моля, Господи, за децата им, да не кръвят, да не плачат. В името на Исус да се смеят и да се усмихват за това, че техните родители са възстановени и тяхното семейство възстановено. Господи, празници идват. Моля те, всеки с разбито семейство отново да бъде възстановено, за да празнуват заедно със семейства си. Моля те, Господи, за пълно възстановяване в името на Исус. Всеки план на врага да бъде разрушен в мощното име на Христос. Плановете и стратегията на врага, който се опитва да разбие семейства, да раздели семейства, в името на Исус заповядам, стой далеч от всяко християнско семейство в името на Исус. Татко, моля те за Твоята милост и благодат да почива върху всеки един. Възстановяване, съвършено възстановяване върху всяко християнско семейство, върху живота на Божият народ.
еклесията да бъде стабилна, здрава в мощното име на Христос. Татко, моля те за пълно възстановяване между деца и родители. Деца, които са разочаровани от родителите си и родители, които отхвърлиха децата си, да дойде пълно възстановяване в живота им в името на Исус. Татко, моля те за онези, които са буквално обладани от демони и постоянно посягат на порнография, самозадоволяване и разни демонични, похотливи фантазии идват в умовете им. В мощното име на Христос да бъдете свободни от всеки демон на поход и порнография и развратен ум да стои далеч от вашия живот. Пълно възстановяване върху вашия живот. Господи, благодаря ти за пълното възстановяване на Божият народ. Моля те също, Господи, и за самотните, които вече по една или друга причина живеят сами. Точно сега, на тези хубави празници, те моля, Господи, да бъдеш с тях, с онези, които са сами, с онези, които се чувстват сами. Бъди с тях. Окуражи ги в името на Исус. Прегърни ги, Господи. Благославяй ги. Онези, които сте сами, искам да знаете, че Христос е във вашия живот. Моля се за самотните и които се чувствате сами. Христос е там. Христос е с вас. Духът на Господа е с вас. Вие не сте просто сами, защото Божията благодат е с вас. Благославям ви през тези празници. Да не се чувствате сами. Да не се самоизолирате, защото Христос е вашият господар, вашият мъж, вашия баща, вашия приятел и вашето семейство. Благославям ви в името на Исус. И нека с усмивки да посрещнете празниците за нова година. И нека благодат и мир да се умножи през следващата 24-та година в живота на всеки един, който обича Господа. Благославям живота ви да бъдете острия в ръката на Господа и ни едно оръжие скромно против вас да не успее в името на Исус. Вие сте повече от победители. Усмихнете се на пук на дявола в името на Исус. Радостта ви в Господа е вашата сила. Благославям ви през 24-та година да бъдете преуспяващи, да бъдете глава не опашка, врати отворени от Господа да бъдат за вас и да минете и паша да намирате в името на Исус, да влизате и излизате и винаги да бъдете благословени. В името на Исус през 24-та година да срещнете съдбата си, да живеете съдбата си, да влезете в призива си. В името на Исус през 24-та година никаква скръб да не докосва животът ви, никакво зло да не докосва животът ви. Моля се с тази молитва на благодат да почива върху вашия живот и ни едно оръжие скорено против вас да не успее. Нека Божията милост и Божията благодат да снабдява всяка ваша нужда според Неговото богатство. Вие сте възлюбени от Господа. Каквото и да сте сторили, каквото и да се е случило във вашия живот, има бъдеще, има надежда. Продължавайте с Христос. Той ви възлюби, Той ви чака. Той ви казва, елате при мен, каквито и да сте, и аз ще ви дам почивка. Бог ще ви даде почивка от трудовете, от проблемите, от притесненията, от страховете. Мнозин от вас живеете в страхове. Заповядам всеки страх да ви напусне. В името на Исус имате бъдеще надежда в Христос. Не си спомните за старите събития. Ето нещо ново Бог ще направи във вашия живот. В името на Исус. А за онези, които постоянно сънувате лоши сънища, в името на Исус заповядам всеки дявол, който се опита да влиза в сънищата ви и да ви обърква и да ви изпрати страхове. В името на Исус никакво зло няма да ви докосне, понеже Христос е вашата сила. Той е казал, стойте в Ерусалим и ще приемете сила, която да е върху вас Святия Дух и ще бъдете свидетели, ще бъдете повече от победители. Стойте в взаимоотношение с Святия Дух и ще видите славата на Господа във вашето ежедневие. Всеки Божи ден добри неща ще се случат на праведните, понеже имаме обещание Исаия 3:10. Кажете му на праведният, че ще му бъде добре. В името на Исус благославям ви да бъдете усмихнати, със здрави семейства, събрани семейства, здравословни семейства за прослава на Господа. Бъдете пример на тази земя, като позволите Христос да живее чрез вас в мощното име на Христос. До скоро!